Тайната история на рицарите тамплиери. И тази седмица спестявай с Kaufland. Вземи диня за 59 стотинки за килограм, 1 килограм краве сирене Елена за 14,99 и бира Астика Кен за 89 стотинки. Kaufland е веригата с най-добро съотношение между цена и качество в България според потребителско проучване. Повече на Kaufland BG. За да има здрави стави, Данчо Йовчев взима добавки в комбинация с колаген. Обаче аз разбрах, че само колаген не е достатъчен. За здравето на моите стави се грижи Проензи Интензив. Освен колаген, той съдържа усилена формула за интензивно подхранване и биоперин за повишено усвояване. Аз избирам повече от колаген. Избирам Проензи Интензив. Гранде уикенд в Била от петък до неделя. Вземи 25% намаление на колбаси и вносни сирена. И на консервирани храни и конфитюри, както и на вино и шоколадови бомбони. Била, винаги до вас! Слипи. Сън, вдъхновен от природата. Опитвали сте всичко в борбата с пърхота? Много често причината за пърхота са гъбички, които изискват медицинско решение. Низорал е лечебен шампуан, който ефективно елиминира причинителя на пърхот и бързо облегчава лющането и сърбежа. Низорал лечебен шампуан елиминира пърхота. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. А за ежедневна употреба вземи новия шампуан Низорал Care. Низорал Care балансира микробиома на скалпа с иновативната съставка Кринипан и предпазва от повторната поява на пърхот. Използвай шампуан Низорал Care всеки ден за красива коса и дълготраен контрол на пърхота. Имаш световъртеж, шумът в ушите не спира, паметта изневерява, а студените крайници са често усещане. Нарушеното кръвооросяване превзема живота ти. Вземи Гинкоприн Макс, 60 таблетки с още 20 само за теб. Максимален ефект за памет и кръвооросяване. Готова ли си да видим офертите? Вау, каква оферта само? Наистина е страхотна. Избери оферта за смарт телевизор LG 50 инча за 629 лева или на изплащане без лихва за 10 месеца. ЕМАК. Когато болката в корема и бъбреците те изненада, вземи нож СПА Макс. Двойно по-концентриран за бързо и ефективно облегчение на спазми и болка. Нож СПА Макс. Максимум сила срещу болка в корема и бъбреците. Лекарствен продукт за възрастни деца над 12 години. Без лекарско предписание. Преди употреба прочетете листовката. Тази седмица в Kaufland те очакват над 400 нехранителни стоки с до 50% намаление. Като електрическа кана Айко за 13,99, сушилник за съдове Брио за 18,99 и 21 литров казан от неръждаема стомана за 25,99. Kaufland. Хубава седмица! Тайната история на рицарите тамплиери по BTV Action.